Най-големи дебати предизвика законосъобразността на точките от референдума. Според Бойко Никифоров от инициативния комитет, в много други общини съществуват наредби, които уреждат компетентността на кмета да се разпорежда по въпроси, свързани с екологията, въпреки съществуващите законови и подзаконови нормативни актове. Отиваме на това какво ще се случи след сесията, ако бъде отхвърлено решението на искането на инициативния комитет. Ами тия всички граждани ще започнат да питат, ами защо в другите общини са законосъобразни, нали, приемането на тази наредба, а пък в община Русе не. И тогава вие ще настроите гражданите срещу себе си. Притесненията на част от членовете на комисията са свързани с това, че въпросите не са издържани юридически. Други общински съветници смятат, че цената за провеждане на референдума е твърде висока. Ако този референдум не се случи, а общината приеме въпросите като даденост за изпълнение, все пак сме 2019 година и тя те първа започва, биха се случили някои неща с много малко, по-малко пари на самия данъкоплатец. Защото един път 350 за референдум и втори път примерно 100 за гора са си пари, които са от нашия бюджет. То няма да стига терен. Не говоря принципно сега, не е правена оценка, нали, кое колко ще струва като финансовата страна на въпроса. Моята идея е такава, че парите, които биха отишли за този референдум, могат да бъдат много по-полезни в изграждане на системата, за която говорим. Това е хората от този град да знаят в реално време какво е замърсяването и да имат възможност да потърсят макар и морална сметка от институциите, които са отговорни за контрола и санкциите върху това замърсяване. Наистина уважаваме работата на инициативния комитет. Хората са загрижени очевидно също, както всички русенци, за добрата околна среда в нашия град, но не считам, че престъпването на закона, който в момента е действаща нормативна уредба в нашата страна, и по-нататъчното жалене и харчене на едни пари, макар и дори да се проведе някакъв референдум, това ще бъдат едни излишно изхарчени пари, вместо да бъдат те използвани за реални дейности по опазване на околната среда. Според председателя на комисията Дулти Брям, проблема с въздуха стои на дневен ред от години и за това се стига до събиране на подписи за референдум. Той обаче смята, че не е в правомощията на Общинския съвет да решава тези въпроси, тъй като има държавни институции, които се занимават с това. Ние навлизаме в контролните функции на едни други институции. Въпросът е тези институции и оттам, където започва проблема, мерят ли това, което трябва да мерят? И защо се стига до тази ситуация? И недоверието към институциите, включително и към общината. Говорим и за тая тема. Защото ние говорим, че има опазване на околната среда, има контрол, обаче от другата страна се оказва, че гражданите са недоволни, има замърсяване, което значи има проблем. В Комисията по законност, обществен ред и сигурност са приели становище, че въпросите за референдума са незаконосъобразни. И предлагаме на Общинския съвет да откаже произвеждането на референдум. Имаше предложение от господин Рашев да се създаде комисия, която да прецизира въпросите и да се предложи. Не се прие. И още едно предложение имаше да се произведе референдум съобразно преписката, подписката и предложението, както са представени. И то не се прие. Накрая, с 2 гласа в подкрепа на инициативата, 3 против и 1 въздържал се, Комисията по екология отхвърли провеждането на референдума.